Тегли, Ради. Трудно е да се убива човек. Но трябва да си внушим, че доносчика не е човек. Тома. Хайде, Георги. Ти или аз? Нямам късмет аз. Зависи. Какво наричаш късмет? Ще кажете нещо, де? Да. Търсене ли ти? Сехте ми да не върши всеки ден такви са работи. Я ме оставете самичък. Ради, дойдоха индипандите, но те белжите и прочия. Сядай да ми прождаш. Не мога, бе, Ангеле. Днес не мога. Не дей така, бе, момче. Как ще да сега в кабинето без нещо възвишено да съобща? Едно-две новотета само. В Америка се опитват да открият махина. Се опитват да открият махина за летение във въздуха. Бързо, Гайка дойде. Добре. Айде, че мастера чака, бе! Айде, че пак си изкараш, бой! Върви, върви. В конака ще кажат какво и що. Запреми вода. Я се крали. Я се убивам. Селян. Що той се постъпя с нас, Далай бей?
Закони има в царщината. Читалище Зора. Да. Театър ли пак правите? Да, театър. Да. Люкреция Боржия. От господина Хюго. Французски списовател. Много именит. Сенаторът Виктор Юго, авторът на Ернани. Да, същия. Но да няма гърмене, като в оная... Изгубена станка. Изгубена станка. Гърмене да няма, защото миналия път оттам произлязоха неуредностите. Види се, понеже на вас, българите, ви отнето правото да носите оружие и да гърмите, сте придобили навика да правите това преизобилно в театъра. То неуредностите не бяха само от гърменето. Да, и освен това, издадените билети бяха повече, отколкото имаше отредени в салона столове и се изгуби благоприятността на зрителите. Смисълът на театъра се явява в това да получава поданика към здраво мислене, а не да го склонява към съмняване и непокорство. У Виктор Юго има такова стремление. Лукреция Борджия да ми се донесе за прочит. За какво са призовани тези младежи? Той са убийците на Стоян Пенев. Намерен преди 2 вечери. Заклан във Влашката махала. Така ли? Няма такова нещо, Ернест Ефенди. Да влезе Балабан Ефенди. Влизай. Балабан Ефенди, тие ли са 4 лица, за които си споменавал? Я ги виж добре. Тие 3 младежи имам честа да знам. Те са достопочтени наши съграждани. Но не разумявам, Ернест Ефенди, за какви 4 лица говориш? Завчера в кафенето на Виталий, кога станало реч за убития Стоян Пенев, по занятие слово слагател дошъл от Букуреш, ти си рекал, че си го видял същото това лице на прешния ден да отива към Влашката махала в съпровождение на тия 4-мата. Тай ли? Погрешка някаква е сторил той, де ти е донел. Верно е, че стана дума за то Стоян, ама аз не съм рекал, че съм го видел с 4 души. Аз само рекох, че съм го видел в 4 часа по турски. Той рекох. Абе, Балабан Ефенди, що ни четеш за деца? Едно говориш в кафенето, тук друго. По кафенетата продавате чоломи, пък като ви повикаме в конака, той било, оной било. Мън! Че са 4 по турски, рекох. Друго не съм. Пък тия момчета, какво са сторили, не знам. Той пък съвсем го не знам. Ти кой си, бе? Аз ли? Обикновен съм калфа. Мастор ме прати по мищори. Пък викам да взема да сподменя и книгите, защото мастор Митър, мой с чурбаджиеде, е строг. И защото вечер турската мала колът. И защото сега е събаван, а не е вечер. И защото таки искат мене, какво? Пазей. Очи сиви. Я да видим. Сиви май, така, нос изгърбен. Я да видим коса. Руса. Добре, може да го кайтя.
40 гроша ихтибар парası. Ай плащай. Ефенди, ихтибар параса значи данък занятие. Аз нямам данък занятие, тъй като уча в Роберт колеж в Цариград. Както е видно, никога не съм плащал, като съм си кайтил тескерето. Ни в Варна, ни в Шумен, ни в Търново, ни в Пловдив, ни в Разград. Аз пък да не знам. Ти чуеш ли за какво говориш, бе? Вън! Ефенди, ма на що ме аз за това? Аз... Вън да те лисна пак, бе! Ама тескерето? А кълъкът ти дойде, тогава заповядай. Вън! Речи ли нещо, бе, кирата? Няма. Айде, влизай! Дялани, недодялани. Какво има, за кого ги водиш тия? Тези гюри неща да плащат ни кантар параса, ни ширик параса. От Турлак са. Абе, някой от вас да е за пръв път на пазар? Много нов ми се види. Кога го купи? Не съм го купувал. Подарък ми е от братовчет ми, Васил, който изучава аптекарските науки в Чешко. Ние българите носим от простите кайши алайбей. Такви като оня ги имат само турците. Ейна, с прости кайши се опасваме ние. Следователно някой турчин ще да е заклал въпросния човек. И кой ти каза, че този каиш е на убийца? Ернест Ефенди, знаеш, че съм словослагател във вестник Дунав. Там всичко ние първи научаваме. Кога стане нещо, самите заптиета идват да ни кажат подробностите. Работата ни е таква са. Новинари. Каквото ти знаеш и ние го знаем. Аз и наказателния закон ни го знам като кадия. Не съм абаджийски калфа. От завчера знам, че то скаиш е намерен край заклания. Така, значи турски разбойник убива някой си Стоян. И какво? Не му взема парите, а? 50 лири. Ни една не успял да потроши завалията. Аз му ги броих. И сте знаели защо му ги броих. И затова сте го убили. Не може ви разбраваш човек. Циврите за законност, пък сте най-свирепите душмани против същата тази законност. Мълчите гневно пред смисленото и разумното, пък току изпълзите из подземниците като охлюви след дъжд и сторите някой зулум като тоя, за който сте повикани. Театър. Къде ви е театъра, се питам аз? В читалището ли или сега? В Конак. Ще се наложи да прекараме известно време заедно в общи, макар и не съвсем приятни разговори. Дошъл съм с кошница яйца да продавам. Нито шиник гилови, нито кантар. И на парче ги давам. Какъв данък да е? Че на георгските данъци се крепи царщината, е. Кой ще стане, ако те подкарате? Я плащай всяко по 20 пари. Да платиме, ама няма откъде. Сиробашия сме. Сел не оглобяват, тук не оглобяват. Поне по 10, да не по 20 били от Айде, плащай. Мале, чуеш ли, мале? Остана, бе, глътна ли е някой? Плюмна се и тъй сама както ходеше. Мале, отвори се очите, Пай, стой за краката, дигай! Христе души, раб твои, и нежене с болезнени печали,
рожба се ме пазила и гледала, моля й. Аз като кучето оставих да живееш. Ни то син имаше, ни то снаха имаше да те се отблагодаряват. Още. Че то ги минава веки, бе. Кантара го не лови. Де е расло, де е пасло. Свеча. Дръжи ма, чакай тук. И ще дара това рече, бе! Оставете челика, нали реко? 111 уки и половина. С 51 уки и половина над разрешената тежина. Ами сега, двойна такса. Ей го касиерина и тук. Ти за коя станция искаш да пътуваш? Каспичанската. Метапец е бено. Не го слагай на сърце. Извади я на лира и 8 гроша. Толкова се затънки и задевели. Ела ти дам билет. Метапчи. Господин Драгостинов! Вие за мен надали се сещате, ама аз вас ви познавам от читалище Зора. Вие сте писар на настоятелството. Става веки 10 дена как стои затворено, ни книга може да се вземе, челяк, ни нищо. Та реших се да дойда да ви питам. Още ли се държат в конака господин Тихо и другарите му? Съжалявам, господине. Твърде заед съм, както виждате на станцията. И няма възможност да се занимавам с нищо странично. Так какво си било значи другарството? Довиждане, господине. Колкото и да се мъча, не мога да те разбера. Как е възможно ти, ценение, обожаване до апогея от млади и стари, Ангел Кънчев, заради ума, интелигентността, благочинието си, получил блестящо образование в чужбина? Да не съумееш да вникнеш в високото си призвание и да откажеш длъжност, която турците за пръв път предлагат на българин. Чичо Иване, ти си ми благодетеля. Кажи речи, на тебе всичко дължа. Моля те, ако не с ум, с усета си да ме разбереш. Винаги съм имал стремление към идеалното, към нравственото. Да приема длъжността в номонечив лик, това е все едно да пирувам по време на чума. Не мога. И при кого намери идеалното и възвишеното? При хора, които са познали, че най-високата длъжност на човека е да се бори не за себе си, а за другите. А умът и образованието, което имаш, не помогнаха ли ти да вникнеш, че целите ви са непостижими? Че най-цветната си младост погубвате за нищо. Защото робски народ е българският. Пъшка охка разбира само от собствено притежание. Но нивга няма да се реши да мре за свободата. Той няма потребност от нея. Чакай. Аз да не би да съм граф или барон. Къде си? Тук съм.
Аз съм Ангел. Син на Кънчо Дюлгерин от Русчук. Не се интересувам от лично притежание и съм готов да мръся свободата. Защо? Като се каже народ български, се разбира най-покорната му и невежествена част. Не съм ли аз народа български? И ти като мене. Край на униженията ни, отче! Не дозволявай да ни оскърбяват както... Отче, благослови! Бог е с нас! Заповядайте. Вите, той е. Почакайте. Мога ли да видя пашпорта, ефенди? Трябва да съм го забравил дома. Да отида да го подиря, а? Лошото е, че пропущам пароплава за Гюргево. Я по-напред да идем в пашапортното писалище. Там ще се разбере имаш ли изкаран пашапорт. Хайде, ефенди. Забравихте си чантата, ефенди. Beyim, yolcuların hepsi bindi. Hazır Hafız, mıyız? Nuri. Haydi.
Къде водиш този чиляк, Болюбоши, бе? Абе, искаше да минува Дунава без пашапорт, а сега ще се разбере какво, що, не. Побегна, Болюбоши! Дръжте го, е! Стой, Ефенди! Спрете го! Няма да не се пъртува. Спри се, Ефенди! Стой! Стой! Хванете го! Спри се, Ефенди! Към Гълшенбега! Бързо! İşte onu kovalıyorlar. Sakin olun efendiler. Назад! Стягай! Karşına. Tutmadı. Boş çıkacak. Boş mu? Boş değildir. Dur bakalım ne yapacak. İnsan öldürecek. Geri tutmadı. Çıkın geriye, çıkın geriye. Çıkın Şimdi. geriye. Kaçın. Haydi hepsi biz birden. Davranmayın. Dur. Да живее България! Бог да го прости. Бог да го прости. Ти какво седиш като вампирва? Барам загаси свещата на съхави на халос. И в тъмното може да се кокориш. Ама де. Матюе, според тебе си, що се уби този човек? Ангел Кънчов. Бурчлия ще да е бил. Или чалдисан, какво друго? Някакво тайно дружество бил. Той разправяха на чершията. Мълчи там, бе. Теб кой те пита, кога ти е байрама? Тай. Че на кое дружество тефтерите са му явни. Батко си идва! Батко! Батко! Ей, Анастасио! Как е без мен? Милите ми. Го гледай, магарето монетно, че аз веки се гласях да го пиша на тефтера на умрелите. Жив и здрав си иде, мале! Я да те видя.
Не се смей такъв де. Нищо ти няма. Толкова паем, че се случи пролетно време, топло, че ако беше зима по-лошо. Яде ли много, бойсин? Средна работа. Хити, мале. Пък и малко те държаха пустите бутурци. Нали са плиткоумни? Нищо се не разбра за ония изрод, лека му пръстели. Алай бе, от заран до вечер, вика, кажете. Рашко. Хайде, Рашко, хайде. А ние от вечер до сутрин викаме... Какво да кажем? Хубаво. Сега ще се бръснеш ли, няма ли да се бръснеш, бягай да плащаш вергията, че да нас му не дават тискеребия за е платено. Ех, мале, пък и ти. Първом да почине малко. Да почине ли? Да не е орал и копал. Лежали. Детишки приказки. От Търно изпроводиха вест да изпращаме и пушките, и книгите. Та наша го карат. Ти пък другата свърши. Ей, бачо! Айде, че тук такова... Дръж! И колчав ден сте направили. Много ти е тежка товарчинка. Ами тежка. Soit 108 points pour M. Ivanov. Той народ съгласен ли? Кой пита Бесараб? 69 points pour M. Bravo, Ivanov. monsieur. Bien joué. Par contre, cette fois, je crois que vous allez avoir des difficultés. Cinquième, M. Ivanov. Je le disais bien. Où est donc passé la craie? Vous voilà la craie. Bien, vous savez, ça me connaît. Там са. C'est votre tour, monsieur. Добър ден! Ако искате, вярвайте, ако искате, не. Ей, с тези очи го видом, бе. Пише го в газетата. Трици си видял. Ти не можеш да четеш по-французски. Во ново векто, господа. Ония книги, най-важните са отпечатани. И трябва да се проводят хора до Букурещ да ги пренесат. Нищо. Аз нали оттам се връщам? Нашите кайкчи. Не за кайчите работа. Друго трябва да наумим. Ами ще кажем на баба Тонка. Тя е по наумявките. А защо баба Тонка да не отиде? Може. Дома. Търсиш ли още нова работа? Речи де... Хич ми не ходи я лъж, вириш. След тая случка съм като търговец, изпаднал от състояние. Никой ме не ще. Ами... Читалище Зора. Кажи, бе, Ангеле. Кажете им на тия томани верници за оная махина, дето може да провожда човешки глас по жица безпроменно. Има. Телефон се вика бай Ангеле. Видахте ли, бе? Потвърждава се, значи. В Франция е създадена, нали? В Америка. В Америка, бай Ангеле. Измислена е от Александър Бел. Твоя книголюб. Ого, стигнал вече до французската граматика. Какъв е този човек, бе, тихо? Докато бяхме в Хапуза, ходил при Иларион на станцията. Разпитвал за нас. За тебе, де. Какъв ли е? Особен такъв. В една дума се не побира. Уж е баджия, пък не е. Уж е неук, пък не е. Има душевни стремления, пък не се разбира в каква посока говорят.
Защо го не сродим за нашето предприятие? От хора имаме нужда ние. Повече отколкото от оръжие. Ела тук. Ко горе, бе? Нол сапелонс. Волсапелец. Ил сапелент. Аз от 2 години веќе претрепвам котката от бой, че е дела свещ. Сипник! На новата баса тръщнал. Ти какъв човек си, бе? Лъжулче какъв. Ти се не обаждай. Ела, вдигене. Василе! Дай на силницата. Ей там. Дори да лягаш, ма. Пък ли да ме простиш? Слушай, синко. Казано е. Дай на сиромаха хляб, а на богатия камшик, та да бъде работата. Не отождаш добра посока. Камшик исках да ти дам, ти го не щеш. Сега ще взема ляба. Ти, кой месец дойде? Ноември. Ноември. Тук пише декември. Значи погрешно пише. Я се дръж устата. Той е търговски тефтер. Не е твоята туркестанска книжка. Спадам ти 60 гроша за скоротейката, дето носи цяла зима. Дай, бе, дай. И още 52 гроша и 20 пари за свещите. Ти какво се смееш, бе? Да не мислиш, че ми е лесно от нищо имот да правя. Знаеш ли колко ми са харчовите? Вместо тях изработени гроша, 20, ако останат пак добре. За докана и къщата плащам на царщината е мляк. Зато и че съм занаячия, плащам тюметю. Зато и че съм мъж, плащам на султана Бедел. А бата, дето ме е носит от Котленско, за нея плащам бач. Ако намеря вънкашен мещери от друг град, пак плащам бач. Старата, като са капичната умря, остави ми 50 китюка кисело грозде. Да се притури и данък наследство. Късмет. Дето му и като турците. Опустя му и късмета. Що твоето по-лошо от моето, чорбаджи? Мани, края му се не види. И няма кой да пожали. Не то вкъщи, не то навънка.
ли си приверяй буклуците, бе? Кой е? Аз съм господин Тихо. Захари. Ще прощаваш. То късничко, ама... Кой има, Захари? Що посред нощ? Чорбаджията ма потири. И аз... Къде? Той в читалището, тъй ли? И какво да те прави сега? Хайде, влези. Я, почакай тук. Един книжарин имам оттатък. Да свърша с него. Дай си сърце и кораж. Ще те уредим някакси. Господине Тихо, отдавна искам да те питам нещо. Този човек съм го виждала и в тая стая много пъти. Ангел Кънчев, де? Що такъв един човек да си посегне на живота? Това лице нивгаш не е идвало тук. Припознал си се в други го. Чакай. Добре, че не те е страх нощно време от таласа ми. Захари, ще спиш на миндерия във вътрешната одея. А нощем, кога ме няма, ще те поключвам. За сигурност. Само едно да знаеш. Докато си тука, по-малко ще питаш, повече ще мълчиш. Още малко. Стара. Тихо! Ти тук ли си, бе? Тук съм! Що има? Няма ми дрехите. Че кой ще вземе твоите трипели, бре? И аз стои, викам. Хем уж подключено пък. Я погледни между печката и долапа. Има един кат други дрехи. Тях обличи. Дай още те. Че какво? Мязът му? Само дето е сбъркал елиците. С едно по-горе. Я походи. Не така да е. Учепи се малко. А дигни главата. Само едно бастонче ми трябва. Калач!
И по-ефтинко ще ти е, да. Ти ли бе? Гърги хайшлера, рамете, шада горе, рамете гърги хайшлера. Хостегет. Срама. Гърги хайшлера, рамете, хостегет. Гърги хайшлера, рамете. Рекоманде, s'il vous plaît. Ordinaire. Merci, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Un moment, monsieur. Tu t'as acheté Zora. Ces journaux sont arrivés aujourd'hui. Les voici. Merci, merci. Monsieur, votre signature. Ah. Oui. Bonjour. Ето го идва. Жив да си, брате. Ja, Цареградски вестник. Индепенденте. Зорница. Куриер d'Ориент. Да си жив, момче. Ами илюстрацион дали има? Ето. Давай, брате. Аз имам. Бисмарк се разболял от емароиди. Що трона му бил твърдичък. Той най-прясната новина. Улуеви хапове ще да му изписат от Цареград. Его. Тази е моята газета. Томата, Дего. Няма го. Днеска взема новата си длъжност. Писар в общината. Ами ради? Господин Иванов замина за Одрин. По железничарски дела. Бля! С какво новоте ще разкажа аз кафенето сега? Като няма кой да ми чете. Ами ти, момче. Кой, аз ли? Аз сега се изучавам французски. Нямам тъй кораж още. Знаеш. Щом изучаваш, знаеш. Сядай. Сядай. И провождай. Куриер d'Ориент. Той ще рече восточни пощаджия. Той го знам. Карай нататък. Се. Той от глагола бида. Je suis, ти е, силес, третото лице, следователно той е. Следва avec. Съюз по-нашему означава с. Той е с. Да. Ради тъй по-инако четеш. Бос съм още, господин Ангеле. Много жално. Много. Помага Бог, момчета. И на теб, девойче. О, отче Матея. Добре дошъл. Заповядай. Влизай. Ти къде? Разписките да дам на тихо от почта. Дай ги на мене. Аде. Се 7 лири и 83 гроша. Разписка да ми дадете. С цифром и словом. Подпис, печат, число и месец. Инак се не признава.
Отче Матея, нали ти казах, че ще те водя от дома? Кво нагъваш този лук? Лука ли? Христос най-добре го е рекал. Онова, което влазе в устата, няма значение за човек. Но онова, което излазе, кое е то? Думата. Да речеш на дякона, че този път няма да купуваме веднага оръжие. Ще чакаме да се наберат повече. Ще чакаме да се наберат повече пари. Търговецът да ни направи отбив. Писмо. Казаното в нашата работа се не признава. Само писменото. Защото казаната дума е като вашето театро. Предрешена от страстите ни, от душевните ни тревожности или пък радост. Ей да вземеш, например, думата аз. Проста дума. Гледай сега как казвам. Аз. Гледай сега. Аз. Една и съща дума, пък един път е горда, друг път нищожна. Зато и писмено. Писмото заковава думата като с гвозди, връзва я като ловджийски палаш. И след 100 години да я четеш, тя си остава безпроменна. И на нея е рахат, и на този, дето я чете. Ако сте забележили, нечистият човек избегва да пише с перените си разпореждания. Само устно ги издава. Защото той запазва правото си да каже после: аз тъй не рекох. И иначе рекох. Бабундельце! Айде, пайдос! Не са, че ти за по-прилежателно от мен. Добро утро, Хаджи Минчо. Добро утро. Комитет български револ централни. Какво е, бе? Братя в България, турското правителство се намислило да... На оружие, братя, смърт на тиран. Една хартия да си видял, Захари, с нещо напечатано върху нея. Каква хартия? Такава е една. С изображение на лев отдолу. Освен газетите не виждам друго. Таз ли е?
Айде, gidiyoruz. Шимулда са на тате. На добър час, бабо Тонче! Да се върнеш по-живо, по-здраво. Kaldır, kaldır. Ya kaldır. Антоне! Да не се правиш да питаш за стената на Бисарабската пшеница! Чули? Боже! Госпожо, направете си молитвата бързо. Нямам време да чакам. Може ли да бъде Дженаро да ме убие? Може ли да бъде Дженаро да ме убие? Да, може, госпожо. Ето ви един подпирателен стол, който е добър за четене на молитви. Не, имам да ви казвам нещо. Казвай скоро. Ти не знаеш. Ти не знаеш колко съм ти ближна. В жилите ни тече една кръв, Дженаро. Бащата Иван Борджия. О! Аз съм твой брат. А вие сте моята леля. Ко правиш там, бе? Спри се, бе! Шушнотите. Потайвате се из мрака. Подключвате се. Залоствате се. Вардите секретите си от мене, сякаш съм най-пакостен изрод. Нямате право да ме държите в той тревожно положение и аз съм субект! Какво ме гледате? Вие ме научихте да разсуждавам, да изпитвам душевни чувства, да познавам кое е ниско и недостойно и кое е възвишено и идеално. Какво искате, на молитва ли да припадна? Каква е с ваша тайна, дет съм недостоен да узная? Ако тъс тайна е твърде страшна. Каквато и да е. Ако ще да е нещо, за което после си ходи в пъкъла. Ако ще кервани да обирате нощем по кръстопътищата. Аз знам, че щом вие го правите, то е за добро и справедливо. Щот като вас хора, други измежду българите, не съм срещал. Вие не сте човеци. Вие сте ангели. Стани. Българският революционен комитет има за цел да освободи България чрез революция, морална и с оръжие. За да бъде изпълнена тази задача, позволява се всеко средство, пропаганда, печат, оръжие, огън, смърт и прочее, ако някой бил член на комитета, бил войвода. С една дума бил кой бил, дръзне да издаде нещо на неприятеля, наказва се със смърт. Ако някой наруши правото на други народности, като нас страдающи, ще се накаже със смърт. Ако някой откаже да извърши заповедта, която му е наложена от Централния комитет, ще се накаже със смърт.